Върнете булинга на мода. Да. What does she want here? Well, quite a glittering assemblage, King Stefan. Кой си ти и за какво си номиниран? Кой съм аз? Аз съм хейтър на немската. Поне се представи де. Дария Митова. Аз съм Преслав и съм номиниран за хейтър. Аз съм Мира от 9 и съм номинирана за хейтър. Аз съм Габриел от 11 Г и съм номинирана за хейтър. Самоопределяш ли се като хейтър? Определено да. Аз определям като реалист. По-скоро другите ме мислят за хейтър. Защо? Ами не знам, може би защото ги гледам лошо. Какво хейтиш най-много? Теб. Факт. На кой си най-голям хейтър? На теб. Добре. Колко пъти искаш да ти го кажа още? Млъквай. Поне са не дей. Външният вид е много индивидуален, така че може би държание. Идиотите? Не знам, може би. Валид. Като в училището? Ами... много малкия салон по физическо. Добре. И това, че лавката работи само до 4:30. Втората смяна също огладнява. А какво мислиш за хората от немската? Като цяло хората от немската са доста готини, с леки изключения, но цветни характери си. А за учителите? За тях същото мога да кажа. Даже някои от тях по-скоро негативни, отколкото позитивни емоции събуждат у мен, но като цяло и те са доста интересни персонажи. Опитвам се да не мисля за хората от немската, защото обичам да живея в мир и спокойствие. За учителите? Всички са много готини. Само така. Много са нещата. Примерно може да почнем с Тя също е най-големия хейтър. Добре. Примерно тя мрази децата. Другите учители са стари, незаинтересовани. Чакай, подготвена съм за този въпрос, за да не взема да обидя някой. От политкоректна гледна точка съм задължена да кажа, че всички учители на немската гимназия си разбират изключително много от работата и преподават с желание и любов. С всички се обичаме по-равно и по-много. Имаш ли някакъв хейт към двойките в училище? Единствено ме дразни това, че превръщат коридорите в публичен дом. И хора за тези неща си има стаи, имате си домове, не е коридора мястото. Ами много ме дразни, че само за да отида до туалетна, трябва да мина покрай две двойки, които се натискат по коридорите. Миналата година нахейтих Ралица и Камен. Сега вече са скъсали. Нямаш ли някоя нова двойка да нахейтиш? Вече няма да го правя. На този въпрос ще отговоря, като цитирам един много мъдър човек. Нека всички хетеросексуални двойки в немската гимназия да спрат да се опитват да откъснат забранения плод по коридорите. Какво ти е мнението за тази номинация? Защо мислиш, че си номиниран? Ами... не знам, то стана по-скоро на шега. Всъщност, аз споменах, че може би от този клас ще съм най-добра за хейтър и всъщност приятелите ми ме взеха на сериозно и... Той си направи реклама. Без да искам. Тъпо е, защото не знам много какво да говоря и 100% ще е много кринч, но ме номинирах и нямаш как да откажа. Тая номинация е уникална, защото е създадена за мен. Това е моята територия, това е единствената валид номинация, за която съм номинирана, така че моля никой да не прекрачва моята територия. Това е. Що трябва да спечелиш? И аз съм от СДС. И ти си от СДС? Да. Що трябва точно ти да спечелиш? Нямам представа. Нямаш представа? Нямам представа. Добре. Защото миналата година спечели Ману, а тя е най-голямото сладурче. Просто не е сериозно. Ти реално си номиниран за втора година. Какво мислиш за това? Що са те номинирали хората пак? Явно го заслужавам. Не заслужаваш. Като си такъв голям хейтър, можеш ли да ме нахейтиш? Не. Добре. Резултата е лъжа за душата, затова изберете омразата и бъдете искрени. Това е много кринж, Заря.
Не е кринч, момче го измислил, него му го кажи. Добре, окей, него ще го Това обвинявам. смятам, че съм достоен победител за тази номинация. Палец нагоре, гласувайте за Дария. Before the sun sets on her 16th birthday, she shall prick her finger on the spindle of a spinning wheel and die. Oh no!